Заместник-председателят на Народното събрание Емил Христов дари книги на Регионална библиотека Захари Княжески. Книгите са на стойност 500 лева, издадени през последните две години и са подбрани от библиотекарите според интересите на читателите. Защо направихме този път публично дарението? Защото ми се иска колкото се може повече хора, които имат възможност да помагат не само на библиотеката, помагат за разпространение на познанието, защото книгите, любовта към познанието са една от връзките ни с предците ни. Те са ценели това. Днес всички сме потопени, разтворени сме в интернет. Едни от многото сме, но за да можеш да осмислиш нещо, да проникне вътре в теб, да го приемеш за свое, трябва да останеш сам, да поддържиш книгата в ръка, да се отдадеш на мислите си, да успееш да почувстваш, да приемеш това, което е написано там. Иска ми се повече хора да държат книга в ръцете си, и малки, и големи, защото наистина това е начинът да осмислим и това, което правим, и това, което ни се казва, да се научим да разбираме, а не просто да поглъщаме информацията, да я преглъщаме. Тя е издъвкана, подготвена. Това обаче не ни дава възможност да влезем в мислите на други, да ги приемем, да станат наши понякога или просто да спорим с авторите. Дарението включва специализирана литература от областите История на България, новото двутомно издание Розата на Балканите от професор Иван Илчев, политология, философия, европеистика, педагогика, книги за деца, коледни песни, Моцарт за деца, суперлюбопитната книга-игра Детектив Пиер решава случая, мистерии в лабиринта на Такула, две биографични книги Моята история на Мишел Обама и Вова Володя Владимир Путин, тайната биография на Властелина на Кремл. Също така книга Обум за художника Любен Зидаров. Ценни придобивки за фонда на библиотеката са изданията Арт терапия, как да използвате лечителната сила на изкуството в своята практика, от доцент доктор Джудит Рубин, и детската представа за света от класика в детската психология, швейцарския учен и изследовател Жан Пиеже. Дарението прие директорът на библиотеката Надежда Груева, която връчи на Емил Христов специалната значка Посланник на библиотеките.